Здравейте на всички! Казвам се Александрина, на 34 години съм и живея в град София. Скоро завърших NLP курса, а малко преди това Академията за треньори. Впечатленията ми от двата курса са, че са пълни с знания, с инструменти и с всякакви похвати, по които да започнете да работите и да действате както в личен, така и в професионален план. Винаги съм била скептично настроена, признавам си, към подобен тип академии, защото някакси до момента явно не съм била намерила хората, с които да пасват на моята енергия. Истината е, че след като изгледах няколко видеа на Стояна, след като една моя приятелка ми я препоръча, просто бих казала, че тази жена изцяло пасва на моята енергия, защото обожавам хора, които не търсят оправдания за неуспеха си, а търсят около 100 начина, по които да го осъществят. Така че благодаря много на целия екип, благодаря на Стояна, на Жени, на Поле за цялата отзивчивост. Винаги, когато съм имала въпроси, винаги не е отговаряно веднага, когато са свободни. Практиките, които провеждаше Жени, наистина са много зареждащи, много готини и най-хубавото е, че освен знанията, които научих и които придобих, всъщност спечелих и приятели в курса, защото групите не са много големи, дава се шанс сами да се опознаем един с друг, което е супер полезно, да се мотивираме едни други, което също е много важно, защото, както казва Стояна, пътят ни към успеха много зависи от хората, с които сме заобградени. А когато се заобградиш с такива хора, които са мотивирани и имат желание за успехи, то твой успех е неизбежен. Така че благодаря отново и ще се видим в следващи курсове. Весели празници!